Доброе утро! Ние вече сме в София, днес започваме деня си с едно участие, което имаме на панаира на книгата, а от 11 часа имаме среща, пък от 10 Стан ще говори на един панел за мечтите и за развитието в бъдещето, нали така, беби? Ще се събудим до тогава. Между другото, колкото по-топло ти става в колата, толкова повече ти се спи, така че може би ще е хубаво си проветри малко. Ма той пък Станислав е с къс ръка да не вземе да изтине. Сега отиваме да паркираме, си сложи едно червило и нашия ден започва. Между другото, не е толкова студено в София, нали Станиславе? Въобще не е толкова студено, колкото си го представях. Аз чак и шапка си сложих. Ей, беби, после една снимчица да ми направиш. Виждам вълнението в лицето му просто. На нашия скромен щамп. Ето тук ще ни е среща. Знаеш, бе. На мраморното фоайе отиваме. Аз отидах и до тоалет, най-вече всичко е точно. A few moments later. Значи на това нещо, на което Стан трябваше да говори, всъщност ме включиха и мен и обхванахме доста теми, които обсъдихме, а ние сме тук насам. Защо така ми прекъсна мисълта сега? Виновна си. Абе. Много хубаво, аз не очаквах, че въобще ще дойдат някакви хора. Толкова рано беше. Сутринта. Всъщност... Сиянка дойде, тя е администрирана. Ето я! Това е баба й. Здрасти. Ще се видите във блога, нали може? С удоволствие. Да, много хубаво беше, говорихме си за много интересни неща. Между другото, това ще го качат някаква фейсбук страница. Аз не знам, вие въобще във фейсбук прекарвате ли някакво време, защото аз съм основно в инстаграм и в ютуб. Тук е въпрос, имате ли регистрация на фейсбук? Объркахме посоките. Надя! Сега отиваме към мястото, където ще се проведе нашата среща, така че имам търпение да видим кой е дошъл, да се срещнем с всички хора, да ги нагушкам и да си поговорим. Детенявам се, когато има срещи. Елате, сега ще ви покажа най-сериозните, първите, които видяхме днес. Това е отбор на сините очи, щях да кажа всичките, само че не с сияна сме. Не, ще искате ли да кажете за влога, понеже аз ви обещах, ще ви включа. Да, искаме да кажем, че станете си със страхотни хора. Не, спираме. Със страхотни хора и... Абонирайте се! Се абонирайте, точно така. И харесвайте всички видео. Срещата приключи и... Отново имаме подаръци, обаче ще ви ги покажа накрая, като се приберем в Пловдив, защото сега сме гладни. Отиваме да едем. Да, изморихме се доста и... Много съм гладна и ми се спи и въобще страшна работа. Сега отиваме по магазините, защото трябва да си купим някакви неща. И все пак ние решихме да проверим и за адвент календар мъжки в Дъглас. Мисля, че няма да има, но все пак. Не пречи да питаме. Станислав пак нещо мрънка, обаче аз си накупих разни неща от Сефора. Тук влизаме. Айде. Обожавам коледен шопинг. Между другото, точно това си говорихме с Станислав преди малко, че тези мини неща, обувчици и дрешки са толкова сладки, че като имаме деца и шхарчим луди пари. Нашия шопинг в София приключи, така че в момента сме на магистралата и се прибираме към Пловдив. След това ще ви покажа какви неща си взехме и стана си да купи разни неща, така че той няма право да мрънка. След което ще отворим календарите и ще разберете какво можете да спечелите, но затова в края на видеото. Айди пак ли да я пусна? Ами ние се прибрахме преди малко от София, така че аз бързам да заснема и да довърша това видео, защото трябва да обработвам видео, което вече сте видели за вечерната ми рутина. Много се вълнувам за него и не съм нямам търпение.
Както нямам търпение да покажа сега някои от нещата, които ни подарихте на срещата, на панаира на книгата, беше много приятно и се надявам за в бъдеще и през 2020 да имаме поводи да се срещаме. Нищо няма да ви знам какво планираме с Тан, така че просто ще трябва да ни следите в социалните мрежи. Това е положението. А сега ето в тази чанта съм събрала повечето от нещата, които ни подарихте на срещата днес. Едно от нещата, които ни подариха, е тази настолна игра. Царят на историята се казва. Вероятно се задават някакви въпроси, свързани с историята на България. Така че нямам търпение да проверим кой колко знае. Стана бил супер добър по история. Аз също бях много добра по история. Така че задължително ще я пробваме. Не знам кога, но ще я пробваме. Следващото нещо, което получихме като подарък, са ето тези ръчно направени играчки, които всъщност, освен че могат да се сложат на елхата, но могат и да се сложат на входната врата, ръчно изработени са. Майката на едно от децата, които дойдоха на срещата, ни го подари. И някакси сега аз изпитвам желание да си ги закачим тези играчки на елхата. Наистина са много красиви. Много често получаваме такива цветни листчета с наша снимка и нещо, което сте ни написали вие. Това е от Мишо. Любимото му мое видео е Vlogmas ден 4. Да ви кажа честно, това не знам колко добре говори за мен, обаче аз не си спомням кое видео е Vlogmas ден 4. Момент да проверя. 1, 2, 3, 4. Да, направи си сам коледна декорация. Еми, Мишо, още ще правя такива видеа. Това е от Никол, която ни е написала две писма. Вероятно едното е за Стан, другото е за мен. Никол казва, че сме и любимите влогъри. Никол, ако гледаш това, целувки! Ей така, ако тръгна да отварям всички подаръци и писма, които сме получавали на срещите, които сме направили, защото те въобще не са малко, сигурно цял ден шарева. Никол, и аз те обичам! Подариха ни по една коледна чаша. Не знам дали вие сте като мен, обаче аз обожавам да си избирам чаши с най-различни дизайни. Просто много се кефя, не ми е все тая в каква чаша пия, да речем, вода или кафе сутринта. Не знам дали съм само аз така. Стан доста пъти ме е спирал да си купувам всякакви чаши, защото просто шкафовете няма да стигнат. Така че гледам да се въздържам, но вътрешно искам да изкупя всички чаши в магазините. Нещо много интересно, което получихме, ето това нещо. Не знам дали ще успеете да видите. Сега ще се опитам да фокусира. Предполагам, че вече е фокусирано. Не знам точно как се нарича това нещо, но момичето ни обясни, че когато се чувстваме зле, когато сме тъжни, ядосани и въобще кофти ни е, да хванем ето това нещо в ръцете си, защото то по някакъв начин издърпва негативната и лоша енергия. Когато се затопли и го махаме, това означава, че то е дръпнало всичко лошо от нас. И след това трябва да го измием и наистина и помагало на нея и затова е решила да ни подари. Аз обожавам такива символични подаръци и вярвам в тези неща. Така че много благодаря. За съжаление не си спомням как се казва момичето. Просто някакси не помня имена, обаче физиономии супер много помня. Не става дълго видеото, сега ще ви покажа и нещата, които си купих. След което ще отворим календарите и след това ще ви разкажа за една изненада. Аз основно пазарувах в Sephora, между другото. Ето това нещо, което си купих и ви го показах на кадрите, е от Too Faced и е някаква коледна, лимитирана колекция, мисля, че пише. Да, доста го заглеждах този комплект, между другото. Ето така изглеждат продуктите. Ето това тук най-отгоре какво е. Палитра с бронзър и хайлайтър. Опаковката е много сладка, картонена, леко чип. Ми се вижда за цената, която платих, но пък изглежда много сладко. Другата палитра е с какво? С 4 цвята руш. Да, ами красиви са цветовете, между другото. Има два матови и мирише супер яко. Добре. И последното нещо като палитра, мисля, че трябва това вече да е с някакви сенки. Да, с сенки за очи е. Кажете ми в коментарите дали бихте искали видео с ето тази палитра, да я пробваме, да я тестваме, да видим
дали се нанася добре някакъв коледен, примерно, или новогодишен грим, не знам, кажете ми по-долу в коментарите. Сърбат ме ръцете. Започваме с кутията на Катрис. Чийката е голяма, някаква палитра е това да знаете от мен, но да видим. Оу, леле боже! Това е палитра с сенки. Обаче всичките сенки ми изглеждат като хайлайтър. Не съм сигурна, че ще оставя палитрата за мен. Календара на Makeup Revolution. Да видим къде е кутийка 14. Супер яка четка и чуда се дали ще има още четки от Makeup Revolution. На мен много ми харесват. Предишните две, които ми се паднаха, си ги използвам. Така че тази със сигурност ще ми влезе в употреба. Amazon Beauty. Да видим колко ще е бюти това, което ще ми се падне. Кутийка 14. Топа е зле, че излезна. Значи това е продукт, който подготвя косата, за да може стилизиращите продукти, които ще използваме, да работят перфектно. Освен това дава повече контрол и по-добри резултати, които издържат по-дълго време. Интересното при този продукт е, че се нанася от корена към краищата на косата. Време е за адвент календара на MAC. Ето тук е номер 14. Голяма е кутийката. Чудя се какво може да има вътре. Примерно, де да знам и аз какво. Примерно някакъв молив за устни. Това, което ни се падна от днешната кутийка е мигли. Може би никога няма да използвам, но... Коп такова! Време е за гивове, хора. Един от моите последователи ще може да спечели продуктите, които ще ви покажа след малко. И понеже аз винаги решавам нещата на момента, никога не са планирани, не знам какви ще са условията, но ще ги напиша в описанието, така че може да проверите как може да се включите. И вероятно ще трябва да ми оставите някакъв коментар и да харесате видеото, обаче все още не съм решила какъв въпрос да ви задам. Спирам да плямпам, ще ви покажа продуктите, след което видеото приключва и може да се включвате. И това е да. Благодаря, хора, че гледахте това видео. Абонирайте се и очаквайте ново видео утре. Целувки, чао!